приятелю, както ме я караш, още ли вятъра гониш към някой бряг? Кажи ми. Ей, караме някакси, даже страхотно е кара. Животът ми вятър на мелца, и люби, и те души. Налей ми чаша старо вино, стари мой приятелю, мъкни с ръка и дай вратата, злото забрави. Нали актьори след театър, театър договърно малко лош, нали мазгуда е душата, всяка нощ. Нали актьори след театър, театър договърно малко лош, нали мазгуда е душата, всяка нощ. Здравей, как си, приятелю? Как добре ли я караш? Още ли виждаш съня си своя град? Кажи ми. Ей, караме някакси, даже страхотно е кара. Пресичам чужди площади и търся вас, търся вас. Какви така стоят нещата, стари мой приятелю, мъкни с ръка и дай вратата, злото забрави. Що тази нощ е толкова снежна, нежен и добър ще е деня, за да поемем благослови своя път. Що тази нощ е толкова снежна, нежен и добър ще е деня, за да поемем благослови своя път. Своя Мария Беева, Сика Бачарова, Валентина Чуванова, Диляна Митова, Павлина Стайкова, госпожа Светозара Андреева, госпожа Надя Краева, госпожа Светия и разбира се, Камен Асев. Благодарим, насладете се, защото бъде се подготвим за вас. Ученици, уважаеми учители и родители! Скъпи гости! Добре дошли на годишния концерт на талантите на Средно училище Владимир Димитров Майстор. Благодарим ви, че сте сред нас и че ни подкрепяте по пътя на творчеството и изявата. С този концерт учениците от нашето училище ще разкрият своите способности и умения, ще разкрият своите таланти. Гости на нашия празник са Веселина Тихомирова, заместник кмет на община Кърджали. Никола Чанов, областен управител.
Ангелина Костова, началник регионално управление на образование. Снежа Калитненцова, началник отдел организационна и физическа дейност на регионално управление на образованието. Експерти от регионално управление на образованието. Директори на училища и детски градини от община Кърджали. Представители на спортно-интелектуален клуб Архирус. Давам думата за приветствие на госпожа Маргарита Башлева-Панова, директор на Средно училище Владимир Димитров Майстор. Скъпи гости, уважаеми родители, ученици, учители и приятели! Добре дошли на годишния концерт на талантите на Средно училище Владимир Димитров Майстор. Радвам се да видя всички вас тук на този дългоочакван от нас и нашите деца ден. Ден, в който те ще покажат какво умеят, ще разкрият своя талант, ще пеят, ще рисуват, ще танцуват и свирят. Концертът представя едногодишния труд на певци, китаристи, пианисти и танцори и работата на техните преподаватели. Скъпи родители, благодаря за подкрепата, благодаря, че сте с нас тази вечер. Благодаря, че избрахте таланта, творчеството, изкуството, любовта към децата. Скъпи учители, на вас благодаря за труда и за това, че създавате творци, насочвате децата към любознателност, към творчество, показвате им пътя към красотата, към щастието, любовта към изкуството. И на нашите деца тази вечер благодаря. Благодаря за устрема, за жизнерадостта, за желанието, за изява и за това, че са толкова талантливи, знаещи, можещи, успяващи. И накрая, пожелавам на всички вас една незабравима вечер с приятно настроение, която да създаде остави у вас незабравими помни емоции. Нека концертът да започне сега! Първото изпълнение на Симая, която ще изпълни песента "Скитница" на Лили Иванова. Музикален педагог Елмаз Мехмедов.
на въображението и живот на всичко. Тези думи на Платон напълно отразяват отношението ни към изкуството, към танца, към музиката. Още от 18 век насам, черно-белите клавиши на пианото отсветяват ежедневието ни с техния пъстър размах. И за да свириш на него със сигурност са нужни постоянство, мотивация и вдъхновение. Пианото е неразделна част от ежедневието на всеки музикант и за тези, докоснали се до запленяващата му аура, няма връщане назад. Нека се насладим на изпълненията на нашите млади пианисти, певци и танцори. Учениците от втория клас ще изпълнят танца Пипи дългото чорапче, музикален педагог госпожа Елма Смехметова. Следва изпълнение на пиано на Гамзе Тефик и Даниела Георгиева "Малка нощна музика", музикален педагог Светозара Андреева.
Даниела Георгиева ще изпълни песента от филма "Красавицата и звярат", музикален педагог Светозара Андреева. Селин Хайрула и София Остапенко ще ни изпълнят на пиано "Розовата пантера", музикален педагог Светозара Андреева.
Следва кей-поп танц, изпълнен от Симона Николова, Панар Бекир, Виолета Симакович и Есила Отанай от 4-ти клас. Хореограф Русалина Христова. Музиката е вдъхновение. Музиката е абстрактна картина. Музиката е емоция. Музиката е забавна математика. Музиката е приятел, когато си сам. Музиката е израз на чувство. Музиката е бягство в магическия свят. Музиката е билет за далечни пътешествия. А китарата е вдъхновение, радост, утеха и спътник за цял живот. Тя е дисциплина, постоянство и концентрация. Следват изпълнения на китаристите от нашето училище. Девнева Илян ще изпълни Лариански празник от Луиджи Муцани, музикален педагог Натка Краева.